Здравейте хора на новото клипче в каналът ми. Днеска си приятел. Ще играем на Brawl Stars. И... YouTube канала му е Bulgarian Guy. Може да се абонирате за него. Днес ще играем Brawl Stars и... Хора, най-накрая трябва да съберат този спайк. Събирам за спайк. Не, чакай. Поговоря, бе. Аз събирам за спайк от 2-3 седмици, ама нямам легендари от 5 години. 5 години! От толкова време игра играта. Не на този акаунт, аз имам 3 акаунта. На този акаунт и на всички други нямам ни един легендари герой. Никога не съм имал смотан легендари герой. И трябва да апгрейдвам Джеси. Да, и аз направо мога да взема Анджело. Ранкет ли ще играем? Разбира се! Ето ти стигна силвър. Не сте да взема ранкет, стар дропа на силвър. Ти какво ще вземеш? Не на всяка карта става лева. Най-накрая вече сме всички силвър, няма да играем това докато ти бронз. Броната е. Сега не трябва никой да умира. Знаеш какво? Аре, кемпим! Не се малко завършим! С тази една звезда ще видим. Върно ли се убийте? Тия не мой ни убива! Не сме умрели ни с един път, съм също. И още съм се вратил. Да си принеси. Туху! Скочи. Това е някаква шега с мене! Това е някаква шега с мене! Как на едно е, човек? Не, просто ми кажи как! Защо? Защо винаги тази игра решава да правиш една победа само за едно от една победа взимам 120? Или 90? Само една победа ми ние от колко време играем? Моля, ние играем от 1 час. Малко ти казах истинското. Сега тук ще ги сцепи. Преди на всяка игра на Brawl Ball бих аз Дарил, той Ив и третият къде го знам? Не е зле. За така. Не, да, и аз сега го видях, тук да го прочетах. Ще се разруши мапа, които имат... Бида, ще се тягна. Мони! Много мразя да четем мапа, просто
Това ми е просто минуса, разбирате. Не мога да убия. Не, врата много малко за разбира. Това булен, че бия много. Пак имам предвид да бия много. На остави. Добре, ма какво си мислиш, че правиш? Ох. Не, майко мила! На 1 сантиметър ми се разминам. Убей Эдгара! Чакай! Не отивай на това. Тя ще страда само мен. Не, няма да. Мога да се избия. Равно. Стига се хила! Няма, не, ще се откажа да играя тази игра, просто то го какво прави. Не, така да играя. Сега дори 199. Аз го бия, той стои на най-съща кръв. Аз го бия, той стои на най-съща кръв. Ел. Фани тоя. Защо няма ник? Гледай го, той стои на най-съща кръв. Той скочи с тази кръв. Изпиш тази кръв. Просто е баси изкамането с мотана с гръвече. Нашия що е на 9%. Няма, дойдеш, Едгар. Не, бате, тъкмо да си таком минат файт. Едгар да скача! Едгара май няма да играе повече. Едгара май няма да играе повече. Репортна ли го? Да. Пак ми ще даде хейза! По-добре класик, колкото с някакъв мод. Най-много важно. Кой ти е казал, че е безплатна?
на 230 кръв. Може да се ето тук, какво при това? Не, аз ти казвам, тия ботове ми бият. Аз няма да играм. Не, другия не. Да, взимаш хилядка. Не, Лиза? Еска. Как это? Надо грызть. Вода, грызть, давай с вами ты делаешь. Брат, с 3800 не мога апгрейднеш никой. Да и тук. Аз имам даже 600. А, верно. Как уж? Аз имам 8899. Имаш разпилане с стихи, може буквално да Аз преди имах 12 000, докато не апгрейднах Джеси. Да. О, почта. Добре, как се пият толкова тия пауърпойнтове? Трябва да ми пауърпойнтове за апгрейд на Джеси и вече да мога да си използвам хайперчаржа, който ми се падна преди 2 дни. това сигурно ще е последния ритъм. Това ще е последното, може. Това е последна хора, защото вече... Не, не си имаме чак толкова много време. Къде е? Дошъл си беше пред мен най-колта машина, разкатата ще бъде. Ево. Едно снайпче в главата. Дай така се разката. Пак си сила. Здравей. Леле, там е на един удар, казвам ти. Да ме праща. Ай, Саша. Чакай, сниби. Казах ти, че ми е просто на един удар. Това ще е цялата игра. Надявам се да ви хареса видеото, да се сабскрайбвате за него, да се сабскрайбвате за мене и да лайкнете видеото Лайкайте видеото и айде. и да пратите дали ще играем друг път.